ще правим клип. Ще правим сега клип. Той се казва... Кажи фамилията ти. Ще се казва Тримата дебели. Кажи фамилията. Аз съм Симеон Ангелов Атанасов. Той е... Немо Маряно Стоянов. Ти си... Зазаница. Започваме. Той е много смешен. Тон, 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 пар. Сега някакъв друг. Кой ме удари? Това беше клипа. Дайте абонати, ще правим друг. Ще го качим и ще направим и други абонати. Това беше Димо. Кажи си фамилията. Димо Маряно Стоянов. Кажи ти, бе. Симеон Ангелов Атанасов. Зори, казвай, бе. Зазаница, И още нова ли е? нова. Айде, Край, това беше. Давайте лайкове, абонирайте се, натиснете камбанката, за да видите още клипове от нас. Чао!